Друг не знам какво кажа, Асли. Благодаря ви за 1000 абоната. Това означава адски много за мен. Извинявам се обаче за лошата светлина, просто слънцето пече през тъпите штори и... Да, малко се извинявам светлината, пък съм целя в червено по някаква причина, което допринася. Целта, с която започнах този канал, въобще не беше да... Дори нямах очакванията да стигна до 1000. Аз започнах този канал като някаква шега, някакъв тест. Нещо, което не се очакваше да стане толкова голямо и толкова много хора да ме гледат и да се интересуват от моите видеа. Не, че е толкова голямо, но да, разбирате ме, предполагам. Да, не знам какво друго да кажа, освен благодаря ви, пак ще кажа. Имам доста планирани видеа за бъдеще. Извинявам се за... Не знам за кой път вече дори се извинявам за моята неточност при снимане, при обещания. Казвам, почна това да снимам, сега почвам и никога не снимам. Но то е малко на емоции при мен. И може би това ми харесва този канал. Може би това ме го поддържа жив, че не съм супер точен. Не знам. Не знам как работи. Не знам как въобще се занимават с мен. Да, без повече ви губя времето. В момента ще покажа един монтаж, който е от преди седмица. Трябваше това видео да бе качено преди седмица, но просто имах много работа. Ходих в София, имах рожден ден, ходих на рождени дни, на приятели, на приятели и просто нямах никакво време, отделно трябва малко почивка, отделно последните няколко дена съм супер схванат целия и просто нямах как да го нарека мотивацията да снимам и да занимавам. Но да, без повече губа времето, след този монтаж и оставете до края на видеото, понеже имам изнад за вас. Да, получи ме гледахте, обичам ви много и до скоро. Some old ill real shit like this. One time for the mind, I get busy one time, unwind like this. No biz, I get biz. You know what it is. Like a passenger seat, son, relax like this. One time for the mind, I get busy one time, unwind, rewind. You're fine tonight. Like a passenger seat, son, relax like this. Да, както сега нагоре и осъзнах едно нещо. Осъзнах всъщност две неща. Първо, че има много повече животни, обитатели на тази пътека догоре, отколкото си мислех. И второ, че съм глупак и взех GoPro-то, но не взех нагръдника, което го прави неизползваемо за този влог. В момента се качвам към DLR, имам някои нови неща да показвам. Мисля, че ще се изкефите много. Ама е топло, нямам въздух, катера са като олигофрен, не ми е много хубаво. Сега да ви мога да прескоча гората с ръка буквално. Окей, с една ръка е по-трудно. Сега, нека да не скочим върху тукнеската. Готово. Най-сетне го направихме. Ако ме следите в Instagram, знаете, че от 3 дни правим ето този котър. И защо от 3 дни? Първо, доста голям е, както се личи, може би. Не знам дали е изцяло изсъхнал, обаче изглежда ми сух. Но си играем някой ден да го правим. Не защото е толкова труден, просто е много късно и няма време кога да го правим. И отделно бетона, окей, има навсякъде турби с бетон, буквално навсякъде. Както казах, турби ще бъдат изчистени, ние не замърсяваме, нали, идеята е да е чисто и не е хубаво на нас и на природата. Не замърсявайте и спорите си буклука. Това е важно. Направили сме буквално целият клотър от тухли материали, да сме намерили отстрани около сградата. И тези, които се питат, ама вие не сте ли вандали, защото влизате в сграда заоградена от всякъде и чупите и кърците? Не. Сега ще обясня защо. Познаваме с собственика. Собственика ни е един вид приятел. Той е съгласен с това да
правим DIY тук. Единствената заповед, да ни наложи, беше да не влизам в тази сграда и ние естествено не влизаме в тази сграда след първото видео, което тогава още не се познахме с него. Това е друго. Но с тия толкова обяснение, време е да видя дали това нещо става. Това е може би най-ръв теста, просто да видя дали мога да се пусна и дали ще издържи, ако се пусна. Има някакви други работи да правим, не е изцяло готов. Ще ви покажа след малко, искам просто да видя дали става. Работи доста добре. Единственият проблем е, че колпингът го пипнах и не е хванал хубаво и може да падне всеки момент. Което ще го измислим днеска, но не знаем как да го закрепим така, че да не мърда много. И просто го оставихме вчера и се надявахме да не се случи това. Трябва да бъда малко загладен и, както казах, ето този проблем тук да не бъде разрешен. Ама да, наистина пада. Мисъл, усеща се как ще падне. В момента чакам Пепи. Той ще дойде да оправим. Ето това е там. Трябва да бъде изрязано, за да може да не си блъснеш главата в него. И ще поправя малко транзично, понеже забелязах сега, като видях клипа, самият котър транзично е много остър. И ако го направя малко един вид по-прав, не толкова остър, може би ще е много по-добър за каране. И отделно трябва да се проблема с колпинга, но може и много по-добре. В смисъл, усеща се много на бабуни, което не е хубаво. Ще го измислим, има малко работа, но сега ще използвам GoPro да направя някакви малки, като фишай клипове на някой стол, поне каквото мога да направя. Ще видя, сега просто взема GoPro. Се опитам да направя първия брайфлип на този котър. Махнах колпинга, понеже мисля, че той е малко пребава работата. И ще измислим как да го направим. Но сега по-добре без него, според мен. Брайфлип на този котър. Сега ще е добре. Има много работа по този котър. Мисля, той е готов, но трябва да бъде силно си сгладен, поне се усеща отвратително. Мисля, почне да го фащам, цаката всъщност не е толкова гаден. Проблема е тази гадна бабуна. И проблема е, че вижте колко е остър. И просто няма как. Но от хубавата страна има един нов леч, който така не го показах. Това е едно огромно нел табло. Ето и измъкнах малко отзад. Уникален леч, в смисъл, не, височък е, тук си е. Става ветровито, тъй че това на шапката, понеже трябва да се подстрижа, косата почва става доста неприятно, почва да ме дразни. Дайте идеи за прическа. Само моля ви без бъскът. Ден-две сме на това влог, в момента сме на прекрасен Half-Pipe и не съм загрявал тук от уникално много време, искам да покара малко и отделно искам да пробвам нов трик, искам да пробвам бекскут. За които не знаят какво е бекскут, това е брайфлип, това е брайтвист, а бекскут е с тази ръка да върти целия motion. И става това. Доста кефа до трик, искам да го науча, но преди това трябва малко да загря, понеже съм карал днес. По-скоро карах, опитах се, дойдох тук и се щупих гумата и сложих една нова гума, което беше доста тъпо, но нека да оправим деня и да събим нов трик.
малко решения и малко изчисления разбрах, че бейскулата няма да се получи, което означава, че ще пробвам други три, да се опитвам да науча. Това е амбрела. Аз съм го правил точно един път, беше отвратително. Сега ще го правим наново. Не ставаш. Не ставаш. Кажи, става лошо ли, бе? Ти си някакъв филмов герой, брат. Ти не си истински, заклевам се. Аз съм Power Rangers. Сега се опитам да направя амбрелата и сега ще ме бекъпне на амбрела. Ще видим. Той е малко смотан. Не, той е педерас. Това не го очаква да го направим. Направих амбрела. Да подстрелях се, както казах в клипчето. Но е време за изненадата, когато чакате, може би, целият епизод. По случай 1000 абоната, аз и Skate се партнирахме, за да ви предоставим първият giveaway в този канал. Сега съм правил giveaway и такива раздавания и подобни работи, но наистина от доста време искам да върна благодарността ви към... Искам да изразя моята благодарност към вас и към това, че ме гледате и ме подкрепяте. За това, както казах, с Skate се партнирахме, за да я предоставим тази лапа тук. Тази лапа, ако не знаете каква е, скоро не знае каква е, това е Old Carcass SES в този прекрасен черен и лилав цвят. Вижте, е доста яка лапа и доста от вас ще зарадват. Сега ще се кажете, как да се запишете за този giveaway? Много е просто. Първо, трябва да се абонирате за канала, ако още не сте се абонирали. Второ, се абонирате за канала за Skate в YouTube, който ще е долу в описанието. И двата канала трябва да се спуснати камбанки, за да получават всяко известие за нови видеа. Защото, освен че качвам в този канал, качвам и в този канал на Skate, който не е така популярен, а трябва да е, понеже там ще качвам някои видеа, които няма да се качват в този канал. Според мен ще ви бъде интересно. Втора стъпка е да сте последвали моят инстаграм и инстаграм на Skate, който също е долу в описанието. И третата финална стъпка е да напишеш долу в коментарите 1000 и причина, поради която искате тази лапа. Тоест, не забравяйте, абонирайте се, последвайте ни в инстаграм и пишете отдолу 1000 и причина. И уинера ще бъде избран на 5 октомври. Ще се свържа с него по инстаграм, за да мога да получа неговите адреси и да му изпратим лапата с Skate. Но да, това беше от видеото. Надявам се ви е харесало пак. Благодаря ви за 1000 абоната. Без вас нищо това нямаше да е възможно. И се видим в следващото видео. Чао!